Една от камините, които изпращаме днес на клиент, е този модел на Priti, който се казва TC2F. Това е най-големия модел с въздушна риза и въздуховоди на Priti. Обща мощност 32 кВт. Като за контекст, тази камина може да стопли къщи над 250 квадрата. Камината е с 4 въздуховода, а отдолу под нея е вентилатора, който издухва топлия въздух по въздуховодите. Имаме трапецовидно лице, вратата е чугунена, страничните рамки също са от чугун. С тази дръжка управляваме първичния въздух за горивния процес. Имаме много голям отвор и огнище, където може да се вкарат големи дърва. Отдолу е пепелника за пепелта за лесно почистване. Ако имате въпроси относно този модел или други модели от нашия онлайн магазин, може да се свържете с нас на посочените телефони.